Когато Калина дойде при нас преди година, кожата й беше възпалена, чувствителна, изтощена. Беше пробвала безброй препоръчани продукти, беше ходила при дерматолози, обаче всичко без резултат. Беше много разочарована, ушашкана, обезверена, обезкуражена. Но тя му се довери и така започнахме пътя заедно. Използвах само козметиката Анаутан, която ми бяха предписали колко и марти всеки ден, без компромиси. И не само кожата ми се промени, промених се и аз. Това не е просто процедура, това е един ритуал с много грижа и любов и постоянство. Ако и ти искаш тази промяна, започни сега. Те знаят как. Ако тази история ти даде вдъхновение, сподели с някого, който има нужда от грижа.